Nissan планира самоуправляеми таксита в Япония. Здравейте! Днес имаме интересни новини от автомобилната индустрия. Японският автомобилен гигант Nissan обяви плановете си да пусне на пазара самоуправляеми таксита в страната. Точно така. Компанията планира да започне да предлага тези услуги през 2027 година, като първоначално ще се фокусира върху района Минато Емира и в Йокохама. Целта е да се решат проблемите с мобилността, причинени от застаряващото население и недостига на шофьори. Nissan тества тези технологии от 2017 година насам, като пилотни проекти се провеждат не само в Япония, но и в чужбина, например в Лондон. Да, компанията е натрупала достатъчно опит и е уверена в безопасността и ефективността на своята технология. Първоначално тестовете ще се проведат с водач на борда, но постепенно нивото на автономност ще се повишава. Интересно е да се види как тази технология ще повлияе на градската мобилност и дали ще бъде приета добре от потребителите. Nissan работи в тясно сътрудничество с местните власти, за да гарантира, че тази услуга е безопасна и полезна за общностите. Ще продължим да следим развитието на тази новина. Благодарим за вниманието!